Името ми е Милена Хаджииванова, аз съм психолог, в момента съм интерим HR директор на Bulls.com. Bulls.com мисля, че е достатъчно известно име, но все пак да кажа, че това е компания, която доставя на своите клиенти интернет и мултимедийно съдържание. Иначе съм управител също и собственик и на HVision, така че успявам да съвместявам двете неща, надявам се успешно. Всъщност в Bulls.com като HR директор съм едва от 3 месеца, но това, което много ме привлече, от една страна трансформацията, която се случва в компанията, но от друга страна са каузите, които компанията подкрепя. Bulls.com подкрепя българския спорт и за мен това като бивш спортист е много ценно и аз обичам да знам каква е голямата кауза, нали, една компания извън това да докарва бизнес, на какво друго служи. Скоро подкрепяхме българските волейболисти, младежкия отбор и бяха направени и билбордове, и кратки интервюта с всички от младежите, така че да се види не само какво те постигат като спортни резултати, но и кои са хората отзад. И по този начин се надяваме да засилим културата и интереса и на младежите към българския спорт и в една по-далечна перспектива да ги върнем към спорта, вместо да стоят само по домовете си и да играят компютърни игри. Другата социална кауза, която Bulls.com подкрепя, е Заедно в час, т.е. през Заедно в час. Bulls.com дарява средства при всеки един абонамент за образователните канали, дарява средства, така че да бъде подпомогнато българското образование, което също както спорта има спешна нужда от подкрепа, така че двете посоки, двете линии като каузи са много ценни. Мисля, че ще бъде съвсем честно да го кажа не само от мое име, но и от името на Bulls.com, че би било много добре хората да си дават повече време и повече алтернативи за това от една страна да спортуват и да поддържат себе си и децата си в добър спортен вид, да се интересуват от българските постижения и заедно с това учете, развивайте се всеки ден, ако е възможно.